Да, бе, човек, много ясно, че станат нещата, бе, абсолютно. Чакай само малко, че тук влезна в един магазин конзоли, тук продават. Да, чакай малко. Здравейте. Здрасти. Значи, тия неща искам да ги продам. Добре. Абе, чакай малко, ти казах, бе. Значи, слушай сега, много важно нещо. Чисто нови са, почти не са ползвани. Това е идеално. Още откакто съм го взел, един път само съм го ползвал. Децата въобще даже не са играли на него. Специално играта, да ти кажа, е в перфектно състояние. Добре, сега ще ги погледам. Самия това PlayStation, кое е, тройка, четворка, е в перфектно идеално състояние. Добре. По-хубави работи няма да намериш, разбра? Добре. Колко пари ще ми дадете? Добре, нека да ги прегледаме и ще ви отговорим, окей? Колко време ще трябва? Чакай малко, бе. 5 минутки някъде. Олай, отивам да пия едно кафе, ще се върна. Добре. Да, бе, човек, да, абсолютно.